Шуменски университет епископ Константин Преславски проведе втора кариерна борса за студенти от специалностите архитектура, строителство и геодезия. В събитието се включиха работодатели от водещи компании в областта, като бе предоставена възможност за презентации, разговори и дискусии между тях и студентите, развиващи се в това направление. Кариерната борса предложи формална и неформална среда за връзки и споделяне на идеи, задаване на въпроси и активна комуникация между двете страни. Инициативата се реализира в рамките на проект Модернизация, дигитализация и интернационализация на обучението по професионално направление архитектура, строителство и геодезия в Минно-геоложки университет Свети Иван Рилски по оперативна програма Наука, образование и интелигентен растеж.